Откриването на двете нови отделения започна с водосвет. Антонио Георгиев, създател на болницата, благодари на хората, които вярват в качеството на лечебното заведение. Искам да благодаря на хората, които повярваха в силата на нашето лечебно заведение, които от 10 години насам са постоянни наши пациенти, които са свързани с нашето лечебно заведение и които вярват в него. Поздравителен адрес по случай откриването на отделенията по физикална и рехабилитационна медицина и по вътрешни болести бе отправен от името на служебният министър-председател професор Огнян Герджиков. Болницата дава шанс за качествено лечение на пациентите, категоричен бе кметът на Враца Калин Каменов. Болницата има живот. Тя дава шанс за качествено лечение, рехабилитация и човешки подход към болките, грижите и медицинските нужди на хората, които са ползватели. Областният управител Момчил Младенов каза, че медиците и болницата са се доказали през 10-те години от създаването си. Но за да се задържите 10 години, явно трябва голям професионализъм, експертиза в медицинските дейности и грижа към всеки един конкретен човек. Вие това го умеете и го доказвате. На събитието по случай откриването на двете нови болнични отделения присъстваха председателят на Българският лекарски съюз на Република България Венци Грозев, кметът на община Мездра Геннадий Съпков, общински съветници и гости.